Добро утро, уважаеми зрители! Аз съм Ицака, а това до мен е моят колега Павел Колев. Добро утро от мен! Добре дошли в отарята с касови и бележки на Националната агенция за приходите. Надяваме се, че сте готови да печелите награди, защото стартираме разбъркването на регистрираните. Днес един от вас ще спечели последния смарт-часовник, а всички останали да не се отчаиват, защото задават още много, много награди. А именно цял куп страхотни телефони, които също са толкова умни, колкото и часовникът, който ще дадем днес. Затова, ако искате телефон, просто събирайте касовици бележки, регистрирайте ги на casobon.bg и готово. Вече имате шанс да го спечелите. Това обаче не е единственият ви шанс за печалба, защото ако не ви изтеглим за седмичната награда, продължавате да играете за месечната награда от 2000 лева, както и за годишната от 50 000 лева. Иначе казано, винаги сте в играта. А ако искате да отвоите шанса си. Просто плащайте с карта, защото бележките от посттерминала също могат да бъдат регистрирани. Всичко е във вашите ръце или по-скоро във вашите бележки. Точно така. Време е сега да видим кой е днешния късметлия, който ще си изпечели един доста скъп смарт-часовник. И това е на Тодорова, от варна бележка сума 2 лева и 66 стотинки. Честито. Честито и от мен. Напомняме, че всички награди според закона се облагат с данък. Това беше всичко за днес. Следващия понеделник повече. Имаме цялата седмица да регистрирате колкото си искате бележки, ако искате да спечелите нов телефон или някой от паричните ни награди. И не забравяйте обаче да ги пазите, защото те са доказателство, че точно вие сте печелившия случай, че ви изтеглим. Довиждане и нека късмето бъде с вас. Чао!